По-назад трябва да го дръпнеш. Какво викаш? По-назад трябва да го дръпнеш. Няма да стане. Не я пускат, не искат. Тук има ли някакъв изход, да отива малко по-близо към тях? Докато ти ги залисваш да фана Попов. Дали отиде? Давай. Кажи ми само къде от към тебе. Като да върват към тебе с гръб. Говорят. Единия идва, пофига. А да ме връщат ли обратно към това или? Тихо, тихо. Държи ги там. Сергей, ела насам, ела насам. Качвай се в колата и изчезвай. Трябва махче белезниците. Мърди се, мърди се оттук. Мърдни се. Стой. Стой на място. Назад, Коко. Назад. Вземи Сергей и белите на някак. Къде си? Аз съм от другата страна, взимай Сергей и белите. Го видя. Да дойде към болница, ще може? Или отиде към бургашвата? Къде по-точно ти? Не го знам на къде отиде. Сергей? Той не мога да говори, бе. Аз. Чакай, ела към мен, аз съм тук, ела. Те, къде? Давай, не знам, в някъде. Към бургашата ли отиде или към ти? Не го знам, бе. Ще го търсим.